има една притча, която Христос разказва в Новия Завет. И аз винаги съм се чудил на тази притча, как са раздадени едно и също богатство на няколко сина. И там има една реплика, която много ме очудва. Той е казал: на този, който има, ще му се даде още, а на този, който няма, ще му се отнеме и това, което има. А когато си отчаян, се обръщаш към Господ винаги? Да, защото е конкретна личност. Ти си говориш с Него? Да. Както говориш с приятел. Как го постигна това нещо? Кога се появи това в живота ти? Този контакт, защото между религия, вяра имат известни разлики, да. Кога се появи този контакт? Как го усети? Аз бях на 19, 20 или 21, най-много да съм бил, в време, в което млад човек такъв, целият живот е пред тебе, всички пътища, които можеш да поемеш, са най-различни. Ти си задаваш един въпрос: какъв е смисъл на живота? Всеки има такъв един малко, след като озрееш, след тинейджър, като минеш този тинейджърския трясък, дето го викам аз, човек се задава въпрос: наистина какъв е смисъл на живота? Така ли ще продължи да бъде? Ядем, спим, ходим до туалетна, ядем, спим, ходим до туалетна. И какво ще постигнем? Така обезмисля се. Особено хората на изкуството, те си задават тия въпроси. Хората са написали милиарди книги за смисъл. И до този момент, близките 30 години, аз нямам разочарование. От всички хора съм разочарован. По няколко пъти. И от семейството си, и от себе си, и от гаджетата си, и от всичко. Но от Господ не съм. Праведен няма ни един. Никой не заслужава да се похвали. В какъв смисъл? Набързо, философски. Съвършенството е доброто. Истината е съвършена. Тя е константна величина. Какво значи? Тя не може да бъде 99,9. Тя е 100. Някои хора много казват: аз поне не съм убиец. Обаче серийният убиец казва: аз дори не съм кой знае какъв сериен убиец, аз имам 2 убийства. Другия казва: аз имам 10 на човека, но познавам един с 20 убийства. Нали, винаги always have a bigger fish, дето се казва. Затова никога не съм се смятал за добър. Разбираш ли? Разбирам, да. Защото ако беше така, той няма да слиза да взима греха върху себе си и даром ние да бъдем изчистени от това нещо. Разбираш ли? Да. Щяхме да го изработваме по някакъв начин. А ние не можем да го изработваме това съвършенство. Затова Господ казва: видях, че не става, слизам да оправя нещата, махам този вирус и в момента, в който реши, че съм ви приятел, аз го взимам върху себе си и нямаш грехове. Разбираш ли? Греховете се прощават по дар, те са подарък. Спасението, то не е изработване. Затова не ми харесват източните религии, които изработват. Те се трудят, те се прераждат в банани, в овце, в пулт, в камък, разбираш ли, в муха. Да. Не е год. С цялото съзнание, което имаш за Вселената, да се преродиш в октопод. И затова той казва: закона на плътта е животински, закона е на материята, той е на инстинкта, той е на страстта, на похотта, на това всичко това, което те владее. Там, когато започне тялото да те владее и ти да нямаш възможността да му казваш кога да спре, тогава значи си заминал много далече. Това са всичките наркомании, всичко може да е наркомания. Може да е наркомания гледането на филми през цялото време. Или всяка обсесия, която ти не контролираш с личната си воля, е обсесия или наркомания. Независимо, не говорим само за субстанции и така нататък. Всяко едно, секса може да бъде, да си обладан от мисълта постоянно за секси. Всичко онова, което те владее, трябва да те притеснява. Че ти нямаш волята да се справиш. Защото някой друг явно започва да диктува ти кой си. Значи тялото започва. Демек, демоните, които влизат в тялото, те почват да диктуват и дори създават различно съзнание последствие. Репликата библейската е, апостол Павел казва: гневете се, но без да се грешавате. Когато си се отказал от себе си, когато си застанал против себе си, в добрия смисъл на думата, когато си се възпротивил на волята на тялото спрямо волята на духа.
И тогава ти оцеляваш, тогава ти си този, който задава дневния ред и тогава успяваш и други хора спасяваш покрай себе си по този начин. Давай пример. А иначе политаш надолу, нито себе си, нито някой друг ще спасиш. Най-много да завлечеш някой, както нали, при падането, знаеш. Се хванеш за нещо и да смъкнеш някой друг. Виж, трябва да си родител, за да можеш да разбираш Бога, да ти кажа честно. Аз съжалявам, че нямам дете, но съм сигурен, че най-близкото показно на Господ, колко те обича, е това да ти го покажа как ти обичаш детето си. Затова Господ през децата, единственото, което показва на хората е собствената си любов, какъв характер има тя. А не, че е много важно да се възпроизвеждаме. Защо се възпроизвеждаме? Нали пак умират тия деца в последствие? То е безумно, то не е логично. За какво е това? Да дръндиме материята, да разтакаме материята, какво да обръщаме тази материя? Не, децата се дават, за да разбереш Господ как те обича. С нищо няма да бъде запомнен никой. Ще бъде запомнен всеки само от Господ, ако е решил, че иска да се запознае с Него. И като се махнем от тялото, Господ ще си спомни за тебе, защото те познава. Това означава думата грях, която ние използваме в преводите. Грях означава да се отклониш от пътя, да пропуснеш целта.